кажа, че след като депутатите гласуват изцяло закона за личната помощ, ще започнат промяната в закон за движение по пътищата, която въвежда тол системата и електронната винетка. Но преди това по голямата тема за пакета мобилност. Как ще реагират българските политици и как ще успеем да защитим български интерес. При мен сега са трима топ-експерти в областта на транспорта в Народното събрание. Станислав Иванов, заместник-председател на Комисията по транспорт, депутат от ГЕРБ, председателя на комисията Халил Латифов и Йордан Младенов, депутат от БСП, член на транспортна комисия. Здравейте! Започвам с господин Иванов първо. Как господин Иванов ще реагират българските политици? Чухме министъра на транспорта, който каза, не отидохме с голяма кошница, не се върнахме с много пълна, според мен с почти празна се върнахме. Се върнаха. Първо, добър ден на вас и вашите зрители. Позволете ми да не се съглася с вас, защото една от червените линии, които бяха поставени от българското правителство и от българските превозвачи, беше премахната. Това е автомобилите да се връщат в страната, където е регистрирана фирмата, така че не може да кажем, че не сме се върнали с абсолютно празна кошница. Но това е много малко. Не е малко. Това е нещо изключително важно, защото си представете тези автомобили, ако тръгнат да се разкарват из страните в Европа и да се прибират до България. Имаме шансове още. Това е решението на съвета. Предстои да се гледа в парламента. Когато се вземе решението в парламента, тогава ще може да говорим какви ще са последващите стъпки. Иначе за момента българското правителство защитава интересите на българските превозвачи и ние ще продължим да се борим срещу за това да отпаднат останалите червени линии, като каботажа, почивката в кабинките и на 4 седмици да се връщат вода в страната. Това е така. Наистина правителството се бори да защити българските превозвачи. Господин Латифов, наистина българските евродепутати се обединиха в Европарламента, но ще не стигнат ли силите? Погледнете какво се случва. Румъния гласува в подкрепа на пакета Макрон. Чехия и Словакия в последния момент предадоха четата. Аз най-напред да кажа, че това е изключително болна тема за България и ние ще платим много висока цена, ако това се приеме в този вид, който го виждаме. Австрийското председателство трябва да припомни, че внесе още по-рестриктивни мерки по отношение на пакета Макрон, но ще опонирам на господин Иванов огледна точка за връщането на камионите обратно в страната изпращач. Този проблем не е само на България, той е на Европа. Защо? Защото с тази принудителна мерка, която се беше заложила тогава, всъщност ние допълнително натварваме трафика в цяла Европа и допълнително замърсяваме природата, което всъщност е проблем и за Европа, а не само за България. А за нас проблем беше, че допълнително натваряме и бюджета на самите превозвачи. От една страна. От друга страна, България е твърде малка като влияние, за да може да се справи сама с този проблем. Оказва се, че блокиращото малцинство не успя да се събере, за да се блокира този процес, който върви в момента. И това е в ущърб на всички. Най-вече ние гледаме нашата гледна точка на превозвачите в България. Защо Румъния са гласували така? Аз не мога да кажа, но не смятам, че с това гласуване те са защитили техния национален интерес и интереса на бизнеса в Румъния. Те също са много потърпевши, техните шофьори. Потърпевши се, разбира се, но ние ще си гледаме това, което можем да направим. Да, има още една-две възможности, които трябва да се използват, а това е именно дебатите в Европейския парламент и след това разговорите в така наречените триалози. Ние трябва да бъдем активни. Хубавото е, че в случая всички парламентарни групи сме единни по този казус. Дори има решение на Народното събрание от предходното гледане на пакета Макрон, в което сме изразили нашата позиция на парламент и сме задължили, ако мога така да се изразя, всички институции да действат с оглед на тази позиция, която е приета от Народното събрание. Още една тема, която трябва да се коментира там. При едно мое посещение в Брюксел и среща с Матей Законша, който е началник кабинет на комисарката Виолета Булц по транспорт, коментирахме и темата за това да се връщат водачите обратно в страната изпращачи или по регистрация на фирмата.
тогава на мен ми беше обяснено, че всъщност това е възможност, която се дава на шофьорите за техните социални права. Че фирмата всъщност трябва да осигури тази възможност шофьорите да се преберат там, откъдето са тръгнали или по регистрация. Но това не е задължение. Така че ние персонално ще търсим тълкуване на това, което ми беше казано. Дали наистина просто превозвачите осигуряват тази възможност, а шофьора сам решава, защото от друга страна се нарушават негови права. Говорим много за права. Съществено. Дали той, ако реши да се върне, фирмата трябва да бъде задължена да му плати разходите, или той е задължен да се прибере? Да, е задължен, но въпросът е друг. Аз искам да попитам господин Летифов това нещо, ако е така, трябва да се задействаме веднага, защото аз, доколкото зная, онзи ден е прието решението след 4 седмици задължително да се връщат и няма дерогация на това правило. Така че, ако господин Летифов има някаква друга информация, моля да ни я предостави, да сезираме и министъра на транспорта, който да се задейства именно в тази насока, господин Летифов, защото това нещо, което казахте току-що, преобръща изцяло така виждането по въпроса. Чрез комисията съм помолил нашите експерти вътре в комисията да подготвят едно писмо, с което ще питаме комисията, смисъл кабинета на комисарката Булц, дали този текст така се тълкува или не. Защото това, което сме си казали тогава, ще се окаже, че всъщност по-късно е придобило друг вид. Но ако е така, превозвачът ще остане задължен да осигури възможността на шофьора да се върне, но изборът ще бъде на шофьора дали той да се върне или да бъде някъде другаде, което е съвсем различно. Това е съвсем различно, да, и вече не ограничава свободното движение на хора. И това отговаря на теорията, че всъщност ние се грижим за социалните права на шофьора, а не използваме просто протекционистки мерки, за да фалираме един бизнес и да запазим чужд. Да, между другото, само за секунда, ако позволите, в потвърждение на това, което каза господин Летифов, искам да кажа, че се обърна изцяло концепцията за тъй наречения пакет Макрон. Тъй като пакета Макрон целеше да се борят срещу пощенските кутии, срещу кухите фирми. Това беше целта на този пакет. След това започнаха да се налагат допълнителни мерки и се стигна до там да се говори за дискриминационни вече политики спрямо отделни държави и отделни народи. Господин Младенов, сега тук гадаем дали ще бъде императивно задължен превозвача да върне шофьора или не, но това, което беше разчетено в Брюксел, реакциите, които дойдоха оттам, според мен са, че ще бъдат задължени. Такъв е текста. Възможно ли е да фалират български превозвачи и какво може да се направи? Абсолютно е възможно. Добър ден и на мен, на вашите зрители. Аз заставам изцяло, за да не повтарям господин Летифов, за думите му, които той каза. Възможно е, защото ние този сигнал го подадохме още преди 6-7 месеца. Тогава, когато нашето правителство правеше политика по потупване на рамото, срещи с канцлера Меркел, нашия премиер, с президента Макрон, но не разговаряха по теми, които са важни за нашата страна. И ето днеска виждаме резултата от водената политика на нашето правителство. Всички знаем, че 17% от икономиката на нашата страна е в транспортния бранш. Това са над 150 000 души, които са заети вътре, които са на прага на фалит. Тези хора обаче не само те ще фалират и ще освободят тяхните работници, опасността е много по-голяма. Повличани на банки, кредитни институции и така нататък, така че пред нас стои един огромен проблем. Казват, че някои фирми ще се пререгистрират в други държави и ще плащат данъци там. Други работниците им ще отидат в други държави. Да, основното нещо е да вземат нашите работници. А колко фирми ще имат възможността да се пререгистрират, може би няколко по-големи, но всички по-малки и среден бизнес ще бъде унищожен в нашата страна. Така че от тук нататък ние няколко пъти сме предупреждавали, че освен мобилност 1, предстои и мобилност 2. Там също има голяма заплаха за автобусния транспорт. Още от сега трябва да се работи на тази тема, за да не стане автобусния транспорт също като товарния транспорт. Формулирайте заплахата съвсем кратко. Заплахата е фалит, с една дума. Фалит на цял един сектор, който ще бъде и проблем за цялата икономика на нашата страна. След фалита, след приемането на всички тези мерки, след като тези хора, които работят над 100 000 в Европа, ще трябва на всеки 4 седмици да се прибират, те няма как, кой ще ги плати тези разходи, къде ще се заплатят, на каква стойност, какви са цените в момента, в които возят нашите транспортни фирми. Така че анализите са направени от браншовите съюзи много отдавна и показва, че няма как ние да издържим на тези приети законопроекти.
понеже времето не е прекалено много, да минем и към промените в закона за движение по пътищата, господин Иванов. От 17 декември на практика стартира тол системата, започва да работи сайт, на който могат да се пререгистрират винетките, да се превърнат в електронни. Има ли готовност обаче управлението? Има такава готовност, но няма да стартира тол системата. Ще стартира конвертирането на хартиените винетки към електронни, което няма да бъде задължително. Който желае, ще може да си конвертира чрез мобилно устройство или на сайта на Агенция Пътна инфраструктура своята хартиена винетка в електронна винетка. Тол системата ще стартира от август месец 2019 година. Важното, което искам да кажа в промените между първо и второ четене, отпада възможността изцяло изпълнителна агенция автомобилна администрация да контролира на пътя заплатени винетки. Това ще могат да извършват само органите на МВР и Агенция Пътна инфраструктура чрез своето... Казахте се от тази така наречена допълнителна полиция. Не, ще има такава... Не ми харесва израза тол полиция, но ако така задавате въпроса, да, ще има такова звено, което ще осъществява контрол, но контрол ще се осъществява от АПИ и от МВР. По какъв начин се осъществява от МВР? МВР, когато спрат в обхвата на общия контрол, който се извършва на пътя, за проверка на свидетелството за управление, техническия преглед, талона на автомобил и така нататък, ще проверяват и за винетка, или за тол такса, и ако само за винетка, всъщност само за винетка, без за тол такса, само за винетка ще проверяват МВР. Ако МПС-то няма заплатена винетка, ще му бъде съставен акт, който след това може да бъде заплатен. Но няма да се спират от движение автомобилите, защото няма да се знае. Тук има едно така малко неразбиране, може би, в хората, че по какъв начин ще знаят МВР дали е платена или не е платена преди или по-късно тази винетка. Поради тази причина няма да се свалят номерата от МВР, просто ще се състави акт, който след това може да бъде платен или да бъде обжалван. А ще се свалят номерата единствено от АПИ, когато се установи, че имате неплатена винетна такса или тол такса, вече те проверяват и тол таксите, и когато имате неплатени такива задължения, могат да ви свалят номера, ако не си платите таксата на място. И тъй като, извинявайте, МВР нямат възможност все още да получават парите на място, нямат посттерминали, това е също едно облегчение. Поради тази причина, пак казвам, МВР няма да свалят табелите за неплатена винетка. Господин Летифов, може ли да обясните какво точно ще се случи след първи? Вие давате един период до 31 януари, ако не бъркам, в който ще могат да се винетките да се преобразуват, но няма ли опасност да се получи някаква бъркотия в първите месеци на годината? Твърдо е вероятно да се получи объркване. Защо? Аз тук ще изкажа едно негативно мнение, че тол системата като такава е изключително важна и ние подкрепяме нейното внедряване. Но виждаме, че отново една толкова важна система не се внася от Министерски съвет, а се внася за по-бързо от народни представители, което предпоставя да се допуснат редица грешки. В интерес на истината ще видим дали сме допуснали съществени грешки. Доста неща бяха променени между първо и второ четене, вярвам, в положителна посока. Но имаше откровени безумия, като това, ако не сте си заплатили винетната или тол таксата там, да не можете да минете преглед, което поне към момента отпадна. Извинявайте, господин Летифов, ако позволите, извинявайте, че ви прекъсвам, но нека да внесем едно разяснение, защото това така възбуди се спор в обществото по отношение на това. Не става въпрос дали сте си платили винетната такса. Става въпрос, ако сте схванат на пътя, ако сте спрян на пътя и не сте си заплатили винетна такса и не сте си заплатили и след това, след като минат обжалванията и така нататък и ви се състави акт и още не сте си платили таксата, когато сте хванати на пътя, пак казвам, когато трябва ви се наложи глоба, ако най-образно казано, ако вие не сте си заплатили глобата, тогава нямате право да минете годишен технически преглед. Разбира се, ако колата ви не излиза от града и вие нямате винетна такса, може да си минете на преглед.
за едно и също нещо говорим. Ако не сте си заплатили, няма да можете да минете преглед. Тук въпросът е как, като се опитаме да хванем основния трафик транзитния, как него ще го спрем да не минава преглед. Ще наложим тази мярка на българските превозвачи, но на чуждите не можем, защото не ние при нас минават преглед. Нали, тук имаше една голяма несправедливост и много ми се иска да няма такъв двоен аршин. Затова тези важни законопроекти се внасят от Министерски съвет с предварително съгласуване и с достатъчно време за обсъждане, за оглеждане, за да не се допускат грешки и това, което вие изразихте като съмнение. Иначе да, то системата, работейки добре, ще създаде възможност да поддържаме пътната инфраструктура в по-добре състояние. Още едно негативно явление, създавайки тази структура, така нареченото национално тол управление, създаваме един прецедент, в който така обявените по-високи доходи на бъдещите служители на тол управлението се оказва, че ще имат по-високи от тези на ДАИ. И всички служители на ДАИ, по-най-голямата част от тях, си подали заявление да работят в тол. Това ми се струва доста недомислено или тук ще трябва да решаваме още няколко проблема. Какво правим с служителите на ДАИ, какво правим с служителите на МВР и на другите контролни органи. Затова ми се ще наистина да имаме достатъчно време и да видим всички тези последващи ефекти, които ще са негативни. Вашите страхове, господин Младенов? За нас ние сме за тол системата, но този закон се прави на коляно. А както разбрахте от председателя на комисията, той се внася от народни представители, а не от Министерски съвет. Аз разбирам, че има да чуем мнението на Министерски съвет, мнението на всички, експерти. Второто нещо. Вижте колко текстови са сменени между първо и второ четене. Това също показва неготовността на този законопроект. Не, това показва според мен и гъвкавост. Имаше реакции, реагират. Анализираме текстовете и правно-технически. Основните неща, които променихме, това, което казах в началото. Всичко останало са правно-технически прецизиране на текстовете. Така че нека да не говорим... Да. Дайте пример. Не, те текстовите са много. Те са много, действително много. Ако погледнете вътре, аз не искам да занимавам хората. Искам да кажа за нашата философия, която е малко по-различна. И тази философия е дадена и от Световната банка. Тъй като не искаме тол системата да не бъде в част от АПИ, а искаме да бъде като ново държавно дружество. Вчера на комисията стана ясно, че и АПИ са готови в бъдеще време да послушат Световната банка, за която стратегии са платени немалко милиони левови през последната година. Но питам, защо не се прави сега? Защо сега приемаме един закон, който след време ние ще трябва отново да променяме? Сега ще правим тол система в агент, в АПИ. Вчера обясниха колегите. Започнали са обществени поръчки. Работи се вече върху тази система. Не може да се правят нещата по средата, когато нещата са, се случат. Още от началото, защото този доклад на Световната банка е поръчан от АПИ. Той е платен от АПИ. Направен е от тях. Там ясно е казано, че това трябва да бъде държавно предприятие, защото то по себе си ще събира финансови средства. Ще бъде ли държавно предприятие след време? Ще бъде. Така че няма научен... Правим всичко по два пъти в нашата страна. Добре, добре, но все пак това е технология. Кажете, хората, нещата, които касаят хората, които ще бъдат на пътя. Точно това е следващо. Искаме единна система по контрола. И това да бъде МВР. В момента хората, движейки си по пътя, има редица контролни органи. КАТ, ДАИ, митници, НАП. И в момента правим още един контролен орган, който ще стои униформен с палката и синята лампа на пътя, с който ще спира нашите превозни средства. Обаче, ако пък МВР го натоварите с тази функция да следи и дали е платена таксата, няма ли да им дойде в повече? Кой следи до момента винетните стикери? И следващото нещо. Казваме за... Вижте, защо не е МВР? Извинявайте, господин Младенов. Защо не е МВР? Защото МВР се нуждае от бюджет. Нуждае се от обучение на хората. Не може да им вмениме на МВР задължението и те да започнат веднага да... Тези ще ги обучавате. Значи ще ги обучаваме. Пишат актови на пътя, трябва още един път да ги обучим, а тези няма да ги обучаваме, които ще ги назначим в днескашна дата. Изисква много допълнителен ресурс човешки, който ще натовари бюджета на МВР. Бюджета на МВР е приет миналата седмица. Така че тези неща... Според мен по-скоро тук въпрос на философия е, кой трябва да проверява. Информационна система. Но в тази информационна система ще бъдат назначени 600 души. И се питам аз, каква информационна система е това? За 600 човека ние ще можем на всеки път да поставим по един човек, който да пропуска движението и да плащат стикерите при него. Защото 600 души са предвидели в закона, които да следят изпълнението на тол системата. Колко ще бъде платената пътна мрежа от 1 август, знаете ли?
Еми, около 50% са по стратегията, която е написана в законодателството. Колко души са необходими според вас? Ние не сме направили такава сметка, нали, колко души са необходими, но 600 души при условие, че ще имаме дигитална информационна система, според нас са прекалено много. Въпрос на... Приключваме, да. Но вижте, при положение, че става въпрос за работа на смени. При положение, че става въпрос за 24 часов режим, 7 дни в седмицата, 24 часа, това означава, че тези 600 човека няма да бъдат 600 човека непрекъснато, както каза господин Младенов, но това е една друга тема наистина. Това е една друга тема, надявам се... Това са основните промени между първо и второ четене. Надявам се, че тази система ще работи. Нещо много важно, което искам да кажа, че в рамките на 3 години ще бъдат рехабилитирани 7000 км третокласна пътна мрежа за 3 години. Много благодаря за това участие. За съжаление, времето ни свърши. Наистина имаше още въпроси, които можехме да обсъдим. Останете с нас, защото чухте, след закона за личната помощ, следват промените в закона за движение по пътищата. Много важни промени, които касаят шофьорите от началото на следващата година. Роди се новина. Тук от нашия разговор шефа на транспортната комисия, господин Летифов, каза, че разговаряйки с кабинета на еврокомисаря по транспорта, е останал с впечатление, че в пакета мобилност се предвижда възможност нашите шофьори да се връщат на всеки 4 седмици, но не и задължение. Предстои обаче това да бъде уточнено. Благодарим на Наделина Анева за интересния разговор от кулоарите на Народното събрание. Както чухте, останете с заседанието на парламента. Така се раздава.